Jumping the wildest and the most insane. Jumping the wildest and the most insane. Аз съм Пламен Димитров, на 18 години, от град Варна, уча в трета прод математическа, академик Методий Попов. И общо взето това е за мен най-важното. Занимавам се с писане, с снимане на филмчета естествено, с монтиране и всичко свързано общо с киното. Jumping the wildest and the most insane. Аз по принцип си следя много така конкурсите за видео, най-вече за разкази, защото аз пиша есета и разкази. И попаднах на репортин още преди лятото. Още като излезе обявата и реших да заснема нещо. Колко идеи отхвърлих, колко идеи се провалиха след това. Почти се бях отчаял. Накрая мислех да ходя да питам в един затвор, да снимам там филмче. Ама нещо се отказах. После реших да наема тази болница за малко. Очна болница във Варна. И навих едно момиче, което участва във филма. И така реших да го направя. Jumping the wildest and the most insane. Пожелавам на всички да снимат, да се ориентират към тази сфера на изкуството, защото тя за мен е най-интересната, най-забавната и наистина веднъж ако те погълне и не можеш да избягаш от киното. Супер! Jumping the wildest and the most insane. Jumping the wildest and the most insane.